Едно сватбено тържество винаги е празник на любовта. Но за да има празник на любовта, винаги има и виновници. Хайде сега всички да станем на крака, за да посрещнем с бурни аплодисменти Сирма и Иван Гушлеви. Чудесно се справяте. Ето ви Сирма и Иван. Прекрасни, млади, влюбени, семейство. Сирма и Иван. Това е вашия специален ден. Денят, който е зареден с много любов, с много надежда, с много емоция. Денят, който вие споделяте с най-близките си. Денят, който споделяте с приятелите си. Денят, в който ще наричаме само хубави неща за вашия съвместен живот от тук нататък. Вие се намирате пред лентите на живота. Всяка една от тях символизира определено нещо, което ние сега от сърце ще ви пожелаем. Сега, време е за... на здравица. Заповядайте. Тук на това тържество има едни много специални хора. Това са твоите две баби и двамата дядовци, които от сърце искат да ти пожелаят много щастие и късмет от тук нататък. Так и на твоя съпруг, разбира се. Сигурна съм, че те са много специални за теб. Ти също за тях, бъди убедена. Така че специален поздрав от двете баби и от двамата твои дядовци. Една песен, която те избраха. Тя е на Веселин Маринов. Надявам се, че всички ще изтанцувате. Поздрава е специално от тях. Има една дума, това е думата булка. Всяка жена иска да бъде булка. Всяка жена иска да се види ето така красива, с бяла рокля. Но има още една дума, която също означава нещо, което всяка жена иска. Това е да бъде майка. И като казвам майка, имам огромното удоволствие да поканя двете мами на младото семейство. Славка и Илияна. Заповядайте тук, ето тук в центъра. Аплодисменти моля за тях, те го заслужават. Това са двете обичани мами. Да са живи и здрави. Обичните мами на Иван и на Сирма. Искам да ви кажа, мили дами, че вие сте много щастливи да имате такива деца, които са решили да ви изненадат по един много специален начин. Ще има повторение. Сега, вие имате една много трудна задача. Да издържите без да отлепете устни